Okay. You know. Okay. Okay. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Събота излизам, брати, 10 кинта нося. Чудя се вход дали да си платя или да се накося. Срещна кучка, чука ми се да я черпе. Аз се питам, тя ми вика, иска ми си клати задника в ритъм. Вадя, аз съм флета мръсен, тя ми вика, баси кефа. Взе, че се нашмърка кът животно, падна в кенефа. Стана тя се 5 минути, аз си вика май в къщи. Тя ми вика, не искам, изведнъж ми се намръщи. Викам, какво ти стана, курво, аз да черпя, ти ми бягаш. Още като те нашмърках, знаеш, че с мен ще лягаш. Аз съм проститутка, тя ми вика, дай една стотачка. Искаш ли да те пречукам, каква стотачка, я го